Моля те, Осидес, не ме остави да се чуди какво се случи с Беатрис. Какво стори? Убих я при самозащита. Трябваше да го направя, за да си спася живота. Това, което ми разказваш, е ужасна история. Благодарение на Владимир Куенкас, беглец от закона, успях да оцелея. Той ме научи да живея в равновесие и да не действам импулсивно с насилие. Само не разбирам как след всичко това се натъкна на съкровището на Еремиас. Как го намери? Това е нещо, за което не смятам да говоря. Добре. Както искаш. След като върнах част от паметта си, в главата ми нахлуваше само една мисъл. Соледат. Соледат. Повтарях името и ден и нощ. Ден и нощ. Нещо дълбоко в мен се промени. Разбира се, че се промени. Как имаше да се промени след това, което си преживяла, Осидес? Но както и да е, в крайна сметка всичко е приключило благополучно. Превърна се в несметно богат човек и имаш късмета да намериш съюзница като мен, която да ти помага за всичко. Искам да остана сам, Елойса. Какво смяташ да правиш? Ще сложа нещата по местата им. Марго? Какво има? Кой е? Марго, ела бързо в бара. Еркулес се бие. Ще го убият. Аз осъзнах много късно грешките си в живота. Но не и ти, Соледат. За теб има още време. Все още можеш да простиш. Даниел е чудесен мъж и съм убедена... Лелю, извинявай. Знам, че Даниел е добър човек. И аз му прощавам грешките. Но ти знаеш много добре, че аз обичам Уго. Този човек не ми харесва. Нито той, нито брат му Осидес. Макар да признавам, че Уго те дари с прекрасна дъщеря. И че се опитва отново да спечели сърцето ти. Да. Така изглежда. Доказа ми нееднократно, че ме обича. Тогава не чакай повече, Соледат. Отвори сърцето си. Ако Уго е истинската ти любов, моят съвет е да изгладите различията си. Не е толкова лесно, Лелю. Лесно е, Соледат, когато позволиш на сърцето си да те води. За Бога, не губи повече време. Погледни мен. Годините ми отлетяха в очакване на съвършенството. Но така и не го намерих. Обичай Соледат без страх. И бъди много щастлива. Няма получател, нито подател. Да не е от някой от кандидатите на госпожа Соледат? Не мисля. Пощеленът каза, че е за вас. За мен ли? Да. Благодаря. Ако искате да видите как вашият любим ви мами, идете в имението Монтенегро. Няма подпис. Но каква работа може да има Борис в имението Монтенегро? Марина. Hola.
Виждам, че не си се правил как се влиза с Кришон в тази къща. И особено в нашата стая. Идвам да говоря с теб. Да, разбира се. Седни. Защо ме гледаш така? Харесва ли ти? Предполагам. Помниш ли, че си купих тази рокля в щастливия ни период? Ще пинеш ли нещо? Не, Марина, не смятам да се бавя. Когато дойде в ковачницата, каза, че искаш пари, за да подпишеш бракоразводния акт. Добре. Донесох ти това. Мисля, че ще е достатъчно. Това няма да остане така, Дон Артуро. Ще съжалявате. Лъква, Яркулес. Край! Не бъди животно. Това не ти е кръчма. Изведи го, Пиер. Размърдай се. Нищо не се е случило тук, моля. Моля, момичета, погрижете се за Дон Артуро. Марго! Ела с мен, Марго! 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 Това е семейна ценност на Доного. И струва много пари, Борис. Открадна ли го? Искам само да подпишеш развода. Да, разбира се, но се успокой. Защо първо не вдигнем на здравица? Да пием за свободата ти, Борис. Да пием за твоята свобода и за моята. Само една на здравица. Борис, след като ще се разведем, да се разделим като приятели. В името на доброто старо време, на красивите ни мигове, на това, че щях да стана майка на детето ти. Само една на здравица. Аз любим. Моля те. Урсула? Урсула? Госпожо, добре ли си? Какво ти е? Виждаш ми се отнесена. Госпожо, ще ми разрешите ли да изляза? По това време? Да. Не мога да ви обясня сега, но е важно. Обещавам да ви разкажа, когато се върна. Разбира се, но се пази. Благодаря, госпожо. Да, миличка. Тогава не чакай повече, Соледат. Отвори сърцето си. Ако Уго е истинската ти любов, моят съвет е да изгладите различията си. Дъще, какво стана с Антония? Видях, че не е в стаята си. Сигурно отишла на урок по пиано. Но тя добре ли е? Стори ми се много разстроена. Добре е, не се тревожи. Поговорихме си за миналото. Има много рани, които трябва да се излекуват. За благото на всички нас. И тъкмо за това исках да те помоля за една голяма услуга. Марго, остави ме на мира, не е нищо. Артуро, дай да те почисти, имаш кръв. Идиотът Еркулес ми се изсмя в лицето, че съм импотентен. Не биваше да му го казваш. Извинявай, но трябваше да го направя. Когато ни видя в леглото, полудя от ревност. Това беше единственият начин да го успокоя. Но той го каза пред всички и вината е твоя. Артуро, ти не си импотентен. Много пъти си ми доказал, че си истински мъж. Просто имаш проблеми, съм го казвала хиляди пъти. Той е тук, а не е там. Не е там. Този мързавец се възползва, че съм еднорък, за да ме унижи пред всички хора. Артуро, ще му оставиш ли да те почисти? Не, Марго, дотегна ми да се държиш с мен като добрата самарянка. Не ме интересува състраданието ти. Не това искам от теб. Тогава, какво искаш от мен? Искам теб. Така че решавай най-сетне. Искаш ли да бъдеш с мен завинаги?
За винаги? Марго, искаш ли да се омъжиш за мен? Марина, какво ми сипа в чашата? Дами и господа, моля за внимание. След броени минутки спектакълът започва, така че заведението черпи. Пиер, шампанско за всички. Дами и господа, дами и господа, след 5 минути започваме. Така че, пакетки, пригответе се. Марикия, заповядайте на масата. Пиер, шампанско за всички, размърдайте се. Айде, момичета, усмивки. Започваме. Здравей, Пакето. Здравей. Обявата ти е много интересна. Значи търсиш красива жена, която да работи с теб. Какво ще кажеш, ако ти съобщя, че аз съм най-подходящата? Борис, извини, Гурсула. Пинахме няколко чашки и едното доведе до другото. Здравей, Юго. Здравей, Соледат. Предателство. По романа на Фелипе Перес, Господарят на Реусан. В главните роли Марио Симаро и Данна Гарсия. Името ми е Уго Демедина. Моят брат-близнак Алсидес остави да ме погребат жив, за да заграби това, което ми принадлежи. Сега настъпи часът да се изправя срещу всички. Участват още Наталия Хиралдо, Индира Серано, Серхио Гонсалес, Салвадор Дел Солар, Мишел Виет и други. Оператор Едуардо Кареньо. Режисьори Сантьяго Варгас и Агустин Рестрепо. Не те очаквах. Ако знаех, че ще дойдеш, щях да съм в по-приличен вид. Но там няма нищо. Но не исках да те безпокоя. Дойдох, защото не знам откъде да започна. Много си красива. Чувствам се ужасно. Уго, толкова съм объркана. Имах нужда да говоря с теб. Моля те, седни. Където ти е удобно. Заповядай. Дъщеря ни добре ли е? Да, добре. Оставих я при майка ми. След всичко случило се днес, имах нужда да си изясня много неща. За теб. За нас. Уго, не мога повече да живея с толкова съмнения и страхове. Нуждая се от покой. Затова си позволих да дойда тук. Искам да изясним нещата между нас.
Урсула, аз мога да ти обясня. Дойдох само за теб. Не ставай циник, Борис. Няма нищо за обяснение. Скъпи, Урсула е права. Не се насилвай. Виждаш ли, че не е толкова лесно да се разруши един брак? Борис още ме обича. Урсула. Урсула, това не е така. Урсула, аз мога да ти обясня. Моля те, трябва да ми повярваш. Е, харесваш ли ме за кабарето? Ти си много привлекателна жена, но за да мога да взема решение, трябва да те опозная по-добре, да видя малко повече. Нещо против? Какъв опит имаш? Зависи за какъв опит ме питаш. Що се отнася до мъже, голям. Не ме карай да се смея. Ти си много директна жена, това ми харесва. Добре, за бизнеса. Предполагам, че мъжете падат в краката ти, нали? Ако беше такъв, щях да ти докажа. Не се подлагай, мила, мога да те изненадам. Да. Ако си способна да показваш тялото си насаме, какво можеш пред публика? Кажи. Мога да пея и да танцувам. Искаш ли да ти покажа там отзад? Не, не. Предпочитам да ми покажеш тук. И ако накараш цялото заведение да те аплодира, ще ти платя двойно. Какво ще кажеш? Много добре, но знаеш ли какво? След това, което ще направя тази вечер, няма да искаш да си тръгна от Сан Марино. И ще ме молиш на колене да остана в кабарето ти. Алехандра! Алехандра, ела! Придружи госпожицата в гримьорната. Служи най-изрязаното, което намериш. Поводявам ли? Добре ли чух? Отлично ме чух. Попитах те дали искаш да се омъжиш за мен. Ти се подиграваш с мен, Артур. Нима се държа лошо с теб, за да си играеш с нещо толкова деликатно. Марго, никога в живота си не съм говорил по-сериозно, отколкото сега. Ти си Артуро де Линарес. Носиш едно от най-престижните имена на Сан Марино. Моля те, имаш медали за храброст и онова, което казва майка ти, благородническо потекло. Не ме интересува какво казва майка ми, не ме интересува потеклото, нито фамилния герб и всички тези глупости. Искам да се оженя за теб. Ти искаш ли да се омъжиш за мен? Как можа да ми измениш, Борис? Как можа да си играеш чувствата ми? Не, Урсула, не съм ти изменил. Марина лъже. Тя сипа нещо в чашата ми. Убеден съм. Кажи, че лъжеш. Достатъчно. Стига, Борис. Не искам повече лъжи. Урсула. Остани с нея. Остани с нея и не ме търси никога повече. Разбра ли ме? Урсула. Никога. Урсула, Урсула. Урсула. Скъпи, няма смисъл, вече я загуби. Мълчи, Марина. Никога, никога няма да успееш да ме разделиш с Урсула. Феноменално! Той е гений! Видя ли с каква бързина движи пръстите си? Това е новият лист? Действително е виртуоз. Чуде се, какво прави в такова заведение? Да видиш как свършват артистите. Няма меценат, би трябвало да свири в концертна зала. Браво! Браво, маестро! Браво, маестро! Пакетките за вас! Браво! Браво! Къде мислиш, че отиваш, Еркулес?
Имам нужда от едно питие. Жаден ли си? Иди да пиеш една студена вода отвън, защото в моето кабаре не си добре дошъл вече. Не ме гледай така. Не помниш ли какво направи с Артуро? Искам бутилка вино. От най-скъпото. Донеси ми го. Това достатъчно ли или трябва още? Напоследък доста си се опаричил, Херкулес. Коя е кокошката с златните яйца? Откъде имаш толкова пари? Защото цял Сан Марино знае, че си безделник и лентяй. Искаш ли да ги изхарча тук? Или да отида в друг бар? Стига си се сърдил, Ден. Ще ти донеса виното. Но те предупреждавам, Херкулес. Напиеш ли се и вдигнеш ли скандал, лично ще се погрижа за теб и ще викна полицията. Красивият Херкулес. Мануела? Какво правиш тук? Насмя ли се или да те почакам още? Няма да се смея повече. Обещавам. Вече ми е ясно, че правиш всичко това заради Херкулес. Моля? За какво говориш? Предложи ми брак, за да предизвикаш Херкулес. Така е, нали? Марго, напълно грешиш. Не говоря за Херкулес. Той не ме интересува. Говоря за теб. Не ти позволявам да си играеш чувствата ми. Какво трябва да направя, за да се убедиш, че говоря сериозно? Кажи ми. Артуро, стига. Ще вдигна невиждано тържество, за да обявя нашия годеж. И цял Сан Марино ще разбере, че вече няма да си просто Марго, а госпожа Делинарес. Ако тази химична формула е вярна, ще мога да спася Аурора. Соледат, ще спася дъщеря ти. Къде е Соледат? Соледат. Къде е Соледат? Не е тук. Навярно е в дома си. Идвам от дома на семейство Обрегон. Казаха ми, че не е там. Сигурен ли сте? Може би не е искала да ви види. Ако бяхте друг човек, Алсидес, щях да ви пусна вътре да проверите лично. Но не сте. Така че ще се задоволите с моята дума. Дотегна ми от наглоста ви, докторче. Дотегна ми да се пречкате на пътя ми към Соледат. Не ме е страх от вашите заплахи. Не ви заплашвам. Тази нощ само един ще излезе жив през тази врата. Познайте кой. Значи Доналд си да сте изхвърлял като куче от дома си. За жалост, брат му Уго ме разкри. Тоест, разкри ни двамата. Пътувал е същия влак. Жена ми също научи за случилото се. Значи, двамата сме в немилост. Да, за сега. Но аз ще си върна Марго, защото много я обичам. И знам, че тя също умира за мен. Ти и аз не можем да се оженим. Всички ме познават. Знаят коя съм. Не можеш да излъжеш, че съм дошла от чужбина или да измислиш някаква друга история. Всички знаят, че съм работила дълги години в бара. Да, и аз ти казах, че миналото ти не ме интересува. Така говориш сега. Но когато излезем на улицата, хората ще шушукат. Ето го, господин Делинарес и онази уличница. Никой няма да посмее да те обиди, когато станеш моя съпруга. Това е невъзможно. Ще направя така, че да те канят на всички приеми. Да вечереш с най-изтънчените дами или да пиеш чай с тях и да играеш канаста. И ако някой дръзне да те оскърби, ще го убия. Ще трябва да започнеш от майка си.
Всичко това е лъжа, Артуро. Майка ти ме презира. За нея съм по-долна от хлебарка. Ще ми направи живота невъзможен. Аз искам да имам беден живот, но спокоен. С мъж, който ме... Какво? С мъж, който какво? Как не се досетих по-рано? Не искаш да се омъжиш за мен, защото не мога да те направя моя в леглото. Обещай ми. Обещай ми винаги да е така. Обещавам. Мислите, че ще допусна глупостта да стрелям? За да ме осъдят и да ме пратят в затвора? Да се бием като мъже? Без оръжия. Аз съм миролюбив човек. Не се боя от вас, Алсидес. Но това не означава, че съм готов да ви убия. В такъв случай знаем кой ще умре днес. Защото аз съм готов да убия всеки, който ми се изпречи на пътя към Соледат. Как зле за докторче. Да, вярно е. Вярно е, Артур. Аз съм жена. И като такава, мечтая за мъж, който да ме обича, уважава и закриля, но и който да ми даде деца. Замълчи. Не продължавай, защото съм способен. На какво? На какво? Да ме убиеш? Уби ме. Проблемът е, че не можеш да ми дадеш деца, Артуро. Не можеш да ми дадеш деца. Разкайвам се, че отворих сърцето си за теб. Че ти отредих място в живота си, Марина. Ти си една коварна жена. И нищо друго. Прекалено късно, скъпи. Животът понякога ни поднася разочарования, но лошото те първа предстои. Най-сетне постигнах целта си. Урсула никога няма да се върне при теб. Не се надявай. Аз ще обясня на Урсула, че всичко това е твой капан и тя ще разбере. След това, което видя горкичката, дълбоко се съмнявам, че ще ти повярва, скъпи. Не тържествувай още. Уреждам нашия развод в съда. И на всяка цена ще се разведа с теб. Ти не удържа на думата си. Това не ти принадлежи. Дай ми пръстена. Дай ми пръстена, Борис. Да не си посмяла. Не ме принуждавай. Ще видим кой ще спечели тази битка, Борис. Ще видим. Не исках да стигам толкова далеч, но не ми оставихте избор. Не биваше да се заглеждате по нея. Вие бълнувате. Соледат никога няма да ви погледне. Аз я обичам. Доказал съм и го с благородните си постъпки. Благородни постъпки ли? Благородна постъпка ли наричате да доведете съпругата ми, за да опетните името ми? Това е подла постъпка.
Един себеуважаващ се човек никога не би направил нещо толкова долно. Съжалявам, докторче. На война и в любовта всичко е позволено. И това е вашият край. Само с едно движение мога да ви скърша врата като на пиле. Какво чакате? Убийте ме! Не съм убиец. Никога не съм изпитвал удоволствие да убивам. Не бих искал да го направя с вас, но не ми оставихте избор. Разбира се, че сте убиец. И убивайки мен, отнемате не само един човешки живот, а два. За какво говорите? Наясно сте, че съм единственият, който може да спаси дъщерята на Соледат. Убивайки мен, убивате и бъдещето на Аурора. Чуйте ме, докторче. Вие не сте единственият лекар, който разбира от каталепсия. Но съм единственият, който може да я лекува. Предлагах ви пари. Предлагах ви помощ, за да намерите лек, но винаги отказвахте. Аз излекувах брат ви, Уго, от каталепсията. Къде беше Урсула? Соледат излезе и... Какво ти е? Защо плачеш? Доня Естер, току-що разбрах, че Борис ме мами и с Марина. Той все още я обича, Доня Естер. Излъга ме. Залисвате ме, за да спечелите време? Истина е. Уго е излекуван от каталепсия. Защо да ви вярвам? Попитайте го. Какво е лечението? Мога само да ви кажа, че Уго е излекуван благодарение на научните изследвания на баща ми и на Мишел. Защо брат ми Уго е излекуван, а племенницата ми не? Уго има специален компонент в кръвта си, който, реагирайки с екстракта от едно цвете, произвежда лек. Без да знае Соледат, отглеждаше тези цветя в градината си, но някой ги изгори. Ако тези цветя са изгорели, както твърдите, тогава как сте излекували брат ми? Минути преди това, госпожа Антония ме заведе в дома на семейство Обрегон, за да взема остри за анализ. Кога излекувахте Уго? Когато го измъкнахме от ареста, той имаше каталептичен пристъп. Аз не посмях да го инжектирам. Но Соледат го направи с риск да го убие. И така го спаси. Значи е истина. Брат ми Уго се е излекувал от каталепсията, но така и не ми каза. Сега разбирам много неща, които не си пасваха. Не разбирам защо Борис ме излага. Защо ме изпълни с илюзии, ако ще влюбим жена си? Мъжете са такива, Урсула. Аз ли не знам? Но аз мислих, че той ме обича, Доня Естер. Дори ми изпрати писмо. Вижте. Написал ми е толкова красиви неща. Не разбирам. После отива да си легне с Марина. Казваше, че вече не я обича, Доня Естер, че е разбрал, че е лоша жена. Почакай, Урсула. Мъчно ми е да ти го кажа, но това... Това писмо не го е писал Борис. Моля. Какво искате да кажете? Това е почеркът на Лукас. Acercarme a ti, pero me frena una razón. Oculta.
en lo más profundo de mi ser. Quisiera devolver el tiempo a mi favor y no dejar que nada se interponga entre tú y yo. Sálvame, despiértame otra vez. Temo cerrar los ojos sin saber si vas a estar. Ако сте излекували Уго, защо не сте излекували племенниците ми? Ако намерим цветето, ще успеете ли? Не. Бебето няма този компонент в кръвта си. Изследвах я и резултатът беше отрицателен. Ако инжектирам екстракта от това цвете, ще умре. Тогава каква е алтернативата? Кръвопреливане. Ако кръвта на Уго и детето е съвместима, най-вероятно то ще се спаси. В противен случай трябва да помолим Мишел да се върне в Сан-Марино и да пробваме с нея. Надявам се, брат Милго, да е достатъчен. За какво говорите? Късмет ли сте, докторче? Късмет ли сте? Не може да умрете, докато не излекувате племенницата ми. Това е целта ми. Колко пари ви трябват? Не става дума за пари, Алсидес. Не ми трябват вашите мръсни и гнусни пари. Колко пъти да ви повтарям? Какво тогава? Да направя изследвания за съвместимост. И ако Уго и детето са съвместими, да направя кръвопреливането. Ще държа под око работата ви. За ваше добро отдръпнете се от Соледат. Забравете. Няма да се откажа от нея. Никога. По-добре излекувайте Аурора. И после ще говорим. Да разбирам ли от думите ви, че съм осъден на смърт? Един от двама ни ще отиде първи в ада. Бъдете сигурен в това. Какво прави тази жена тук? Дон Лукас е написал това писмо? Точно така. Съжалявам, че трябва да ти го кажа. Но по-добре да го чуеш от мен. Ти знаеш, че Лукас иска да помага вкъщи, да се чувства полезен. Да, знам, че това е най-голямото му желание. Ето защо пише любовни писма по поръчка. Навярно, Борис го е помолил да напише това писмо. Не е хубаво това, което правиш, Естер. Защо разбиваш илюзиите на Урсула? И знаеш, че клиентите ми очакват поверителност. Иначе начинанието отива по дяволите. Този път беше наложително, Лукас. Урсула е сварила Борис леглото с бившата му жена. Нали така? Съжалявам. Съжалявам много, момичето ми, но така или иначе трябва да се изправиш пред него. Един от охраната казва, че Борис Монсалва отвън иска да говори с теб. Какво правиш тук? Дойдох да ти обясня какво се случи. Не искам да те слушам. По-добре си върви. Моля те, Урсула, трябва да ме изслушаш това. Беше клопка на Марина. Тя ме повика в имението. Каза, че ще подпише развода в замяна на пари. На пари? И откъде щеше да вземеш пари? Ти сам ми каза, че едва се прехранваш. Дон Уго ми даде този пръстен, за да го уредя. Това беше клопка. Марина беше подготвила всичко, когато отпих от чашата, която ми даде. Изгубих съзнание и се събудих едва, когато ти ни видя в леглото. Версията ти звучи много правдоподобно. Това означава ли, че ми вярваш? Колкото вярвам на това, което си написал тук. Просто не можех да изразя на глас какво чувствам и не реших да го напиша. Борис, не ме лъжи повече. Тук няма нито една твоя дума. Това писмо е написано от Дон Лукас. В
Твоята любов е толкова фалшива, колкото и това писмо. Не се връщай, защото не желая да те виждам никога повече. Никога. Защо позволяваме един каприз на съдбата да си играе с нас? Ако сме били способни да простим, трябва също да бъдем силни и да се опитаме да забравим, за да си дадем нов шанс. Хасинто, искам да тръгнем съвсем тихо, без да се чуват копитата на коня. Както наредите, госпожо. Но къде отиваме? Връщаме ли се у дома? По пътя ще ти кажа. Но много внимавай. Не искам да вдигаш шум. Добре. Имаш пълно право, Алсидес. Един от двама ни първи ще напусне този свят. Но ти ще отидеш в ада. Даниел, какво има? Кой ще отиде в ада? Не, няма нищо, Соледат, няма нищо. Просто си мислех на глас. Какво ти е? Добре ли си? Да, да. Даниел, моля те. Защо се опитваш да ме заблудиш? Какво става? Виж си лицето. Пърляш неща, какво става? Няма нищо, Соледат. Моля те, не ме питай. Съжалявам. Съжалявам. Късно е. Какво правиш тук? Аурора, добре ли? Да, добре. Не съм тук заради нея, защото исках да говоря с теб. Разбира се. Целият съм слух. Даниел, от деня, в който те срещнах, съм ти благодарна за толкова неща. Знам, че всичко, което си направил за мен и за семейството ми, няма цена. И не знам как да ти се отплатя. Ти си прекрасен човек. Спаси баща ми. Излекува Уго и полагаш усилия да излекуваш и дъщеря ми. Соледат, не знам защо, но имам чувството, че всичко това е предисловие към фаталния удар. Много ми е трудно, Даниел. Повярвай ми. Аз... Соледат, стига. Не губи повече време. Кажи направо. Знам какво следва. Не мога да ти се врека в любов. Прости ми. Но не мога да се сгодя за теб.